приятели, здравейте, почитатели, слушатели и зрители на Топ Преса. Ето че отново е събота и е време за приказният разказач. Днес имам нещо много специално за вас. Вместо аз, една много добра актриса ще ви разкаже не една, а две приказки. Ще ви изпее няколко песнички и ще ви зарадва. Но за това малко по-късно. Сега, време е за новият въпрос. Въпросът за този месец. Миналия месец вече изтеглихме печелившите. Те вече се радват на своите награди, които са подсигурени от Топ Преса. А ето го въпросът и за този месец. Отговорете ми, коя е най-добрата детска театрална школа на територията на Югозападна България? Пристъпим към днешната приказка. Реших да ви науча да си направите няколко фигури с балончета. Предполагам, че винаги ви било интересно как батковците и каките правят различни фигури с балони. Ей, сега ще ви науча и изобщо не е трудно. След като ви науча, ще можете да изненадате вашите приятели, мама и тате, кака и бате, дядо и баба. Те са много лесни. Първо ще ви покажа как се прави кученце. Кученцето е една от най-лесните фигури. Естествено, какво трябва да има едно куче? Трябва да има муцунка. Хващаме балона, виждате, той не е надут до края. Може би 4 пръста са достатъчни. И завиваме балончето. Завиваме. Опалянка, готово. След като имаме муцунката на кученцето, е хубаво да направим очичките и ушичките. По същия начин завиваме, само че може би 3 пръста са достатъчни. По-малко трябва да бъдат ушите от муцунката, естествено. Хопа, завиваме веднъж. Прегъваме. Завиваме. И ето, че се получава тази хубава муцунка, заедно с очичките и ушичките. След това, всяко едно животно, знаете, има вратле. Правиме едно вратле. Може би и то трябва да бъде 3 пръста, поне така си мисля, така си го представям. Ето го вратлето. И от тук идват естествено кръчетата на нашето кученце, което си правим. Отново прегъваме балона. Завиваме. Стягаме. И вече имаме муцунка, очички, вратле и предни кръчета. Остава тялото. Тялото ще бъде малко по-дълго, може би да речем 8 пръста. Тук завиваме, правиме задните кръчета. Задните кръчета ще гледаме да бъдат големи колкото предните кръчета. Все пак нашето кученце трябва да бъде много красиво. Завиваме отново балона. Събираме. Навиваме. И ето го нашето куче. Нашето куче, което се казва Джаф. Уаца! Джаф отива на разходка. Но, защото ако Джаф отиде сам на разходка, ще му бъде скучно. Затова предлагам да направим едно женско кученце, което да му прави компания в разходките. Взимам още един балон. Както казахме, кое е най-важното за едно куче? Да има муцунка. Правиме муцунката. Набиваме балона хубаво. След това обаче, вместо да правим ушички като на мъжко кученце, ще му направим една диаденка. Просто прегъваме балона. Ето така. Завиваме. И сега муцунката на нашето кученце минава в завития балон. Така. След това ще направим едно много красиво вратле на нашето женско кученце. Така, то ще бъде по-малко от вратлето на мъжкото кученце. След което ще направим две кръчета, естествено. Палянка едното кръче. Завиваме. Ето, вече почва
да прилича. Оставяме по-голямо място за тялото на нашето женско кученце и започваме да правим задните кръчета. Гледаме отново задните кръчета да бъдат горе-долу толкова големи, колкото са и предните кръчета. Навиваме, сърфираме, навиваме и ето го нашето женско кученце, което отива при своето трогарче на разходка! А сега, защото знам, че много обичате да се фехтовате с шпаги, да се биете с мечове. Затова ще ви покажа как да си направите меч и да можете да се фехтовате с него, без да бъдете опасни за своите приятели. Всъщност, ще направим два меча. Единият меч за момиченцата, а другият меч за момченцата. Взимаме един балон. Този балон обаче е надут почти до края. Виждате ли? Много просто. Сгъваме балона. Ето така. След това сгъваме балона. Ето така. И в средата го завъртаме. Завъртаме, завъртаме, завъртаме. Опаланка! И се получи нашият меч. Мъжки меч, с който ние спокойно можем да се дуелираме и фехтоваме, без да нараним абсолютно никога. Ето го нашето хладно балонено оръжие. Лъца! Продължаваме, и тъй като дамите са много по-специални, за тях ще направим един много специален дамски меч. Тръц, пръц, пръц. Как се прави този дамски меч? В началото правим едно съвсем малко топченце. Завиваме, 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 завиваме. След това прегъваме балона и правим една така завивка. След като направим това, виждате, прилича на онова кученце женското, което преди малко правих, само че с по-малка муцунка. Правим 4 малки балончета. Едно, две, три, оп, да не ги изпусна, 4. След като са готови, просто промушкаме нашето острие. Промушкаме нашето острие през отвора и ето го нашият красив меч. Меч за момиченца. С този меч е много безопасно да се дуалираме с момченцата. Този меч, ръца, отива пред другите фигурки. Надявам се, че съм ви бил полезен. А сега ви представям най-добрата актриса на света. Вашите силни аплодисменти за Мишел Бранимир Митова! Умало едно време една червена шапчета. Майка и дава сок, ябуда и малинки. И тя тишла, слушала майка си и един вълк я срещнал. Здравей, червено шапче, къде отиваш? Аз отивам да си занеса котичката на баба ми. И тя тръгнала и вълчо чук-чук-чук. И той отворил вратата и изял бабата. Те имаш толкова големи зъби, за да те изям и вълчо изяде и червената шапчица. И овец чул да хърка старицата. И видял, че вълчо хърка и видял и червената шапчица излезла и бабата излезла и замъжушили колема с камъни. И после отишъл да пие водичка и се отравил. Браво! А я кажи за трите прасенца. Имало едно време 3 малки прасенца. Майка й казала,
моите любими прасенца. Отивайте да си простите къщи. И Вълчо дойде на другата къщичка. И той продължил. Чук-чук-чук. Кой? Отворете ми прасенца, аз съм вашата майка. И той погледал на прасенцата. Видял, че е Вълчо. И нищо не разбрал. А обаче и той казал, няма ти отваря, ти си лошият вълк. И той продължил. И издохал къщичката на прасенцето и едното прасенце избягало. Чук-чук-чук, аз съм прасенцето Грушчо. И той отворил прасенцето, влязло, заключило и той не отворил. Чук-чук-чук, елате прасенце, аз съм вашата майка. И те като видяли на прозорца, че е Вълчо, няма да ти отворя, ти си лошият вълк. И те продължили, издоха в къщичката на прасенцето. И те продължили да бягат двете прасенце, отишли при най-голямото прасенце. Чук-чук-чук, ние сме прасенцата Грушчета, отворете ни! Той видял през прозореца и видял, че прасенцето отворил, заключил с ключ. И той се опитвал да издуха къщичката на прасенцето. И почук-чук-чук-чук. Аз съм вашата майка. Е, видяли, че не е тяхната майка, е вълкът. Няма ти си лошият вълк! И са продължили. И после Вълчо решил да се блъска на вратата. И се блъснал на вратата. И после Вълчо решил да се качи на комина, но той не знал, че има гореща вода с огън. И продължил и се качил на комина и на комина изревял от болка и избягал. Браво! А песничка знаеш и за Баба Яга? Разправя стари времена, живела старица зла. Тя се нямала деца, затой ги дебнела в нощта. А там, на средата, на старата гора, живела безмъмна къща на карака. И нейният комин изпускал сивка в дим, веща в гора. И увезът видял, че баба Яга е взела децата и я набила. Браво! А Елза как пее, тати? Merry go, merry go, again, again, a row. Merry go, merry go, again, again, a row. И лай снег, да лай луне, но да, ой, не ме фари, има ридей. А принцеса Ана? Искаш ли да поиграем, да правя весели неща? Защо се криеш, пак не знам, но вече аз не разбирам. Имаш ли тук под леглото? Не, върви се, Яна. Окей, пак. Браво! Дай една целувка на камерата. Му. Кажи, довиждане! Довиждане! До нови срещи! До нови срещи!